Ами аз първо ще го попитам това нещо и тогава да видим, ако можем пък така с инструктаж да избегнем пък тия $500 и да въпреки. Да. Да. Да, да. Да. Да, добре. Ами аз сега ще го разуча това нещо и ще го говоря малко по-късно. Евентуално ще ми трябва агент. Ще бъде ли различен, ако е конфликт? Да. Те там са си се в ниво, нали? Те нямат външни. Те само в Хонг Конг имаше проблем с да